И празни други неща без конкуренция.
Vamos.
Thank you.
Боже, ако си се скрил, не знам по каква причина, очакваме те тук при нас. Много специален поздрав от Боян Банев за най-красивата вечеринка и за покера. Yeah.
си се здравиме, пак да си се повеселиме! Хайде, Йоро! И от нашката, за всички жители на Дългар, Чудомирне! 31-и Чудомир! А на първи вълн Дългар си беше, вече обърка.